Изживей си го живота целия. Нашири длъж, за тебе той е само. Ала къде ли ще се спреш? Къде ли? Щом крилата натежат на рамото. С годините най-хубавото място на този свят разбираш, че това е не някъде, където се заплаща кътчето от обетованото щастие, а наистина, където от сълза пътека подир себе си оставил и самичък си достигнал онова, в което със сърцето си повярва. И ако цялото небе се срути и се изгубиш, измориш, изплашиш, ако наистина така се случи, търси тогава, потърси дома си. Той може да е без адрес и име, но докато някой те обича още, един прозорец този дом ще има, който винаги ще свети в нощите.